Имало едно време, когато снегът бил по-дълбок от оградите, а нощите тихи и пълни с чудеса. В едно балканско селце, сгушено между гора и река, живеели хора бедни, но с богати сърца. Те вярвали, че щом настъпи най-дългата нощ в годината, по стария път от планината слиза един белобрат старец, дядо Коледа, а други му казвали дядо Мраз. Не бил той като днешните, шумен и лъскав. Носел дебел кожух, скърпен на много места, а в ръката си гега от дрян. Където стъпел, снегът не студен, а мек ставал, сякаш земята го познавала. В торбата си не носел злато, а поценни дарове, здраве, надежда и помъничко късмет за всеки дом. В онази зима селото било сполетяно от беда. Житото не поникнало, овцете боледували, а хората се страхували как ще преживеят студа. Само едно сираче, малкият Петърчо, всяка вечер палял свещица на прозореца и оставял залък хляб. Не за подарък, казвал той, а да не е гладен старецът, ако мине. И старецът минал. Когато дядо Коледа стигнал до каштурката, видял светлинката и сърцето му се стоплило. Влязал тихо, благословил детето и прошепнал думи, които само огънят чул. На сутринта хората видели чудо. Житото било зелено под снега, овцете оздравели, а реката не замръзнала, та водата стигнала до всяка къща. Старецът си тръгнал, без никой да го види. Само в снега останали следи, които водели нагоре към планината и бързо изчезвали. От тогава старите хора казват: ако в най-тихата зимна нощ направиш добро, без да чакаш отплата, дядо Коледа ще мине и ще остави чудо, не под елхата, а в сърцето. И за това и до днес по българските села в онази нощ някъде светва по една малка свещица.